Балканица. Най-добрите духови оркестри на Сърбия на една сцена и в лудежко насвирване за първи път у нас. 26 февруари, зала 1 на НДК. Станете част от най-вълнуващото шоу на Балканите и чуйте на живо победителите от най-големите фестивали за духова музика в света. Балканица. 26 февруари, зала 1 на НДК. Билети в мрежата на Eventim.